че няма да ви хареса и да не пищите. Обещаеш, че няма да ви следила. Джанабо! Кай. Мия. Джей. Во. Зейн. Коут. Лойд. Нинджаго. Майсторите на спинджици. Епизод 5. Предателство. Добро утро, сенсей Ву. Добро утро, Нинджи. Защо говориш с Ронин? Защото той ще ни от полза днес. Ще ни прави закуска? Може палачинки? Ха-ха, не е прядох от палачинки. Да, все така. Между другото, откъде взехте тези по-хубави костюми? Обиждаш ни, като казваш, че те са по-хубави, а предишните не. Освен на ние. Ние е един същ. По-хубав е. Да. И откъде са? Джейни ги направи. Майстър в шиенето. Така. Да продължа ли? Да, разбира се. Рони ще ни е от полза, защото никъде не намираме Моро. Възможно ли е Моро да е избягал? Възможно е. Може да ни е предал. И да е отишъл към гробната зала през Пенчето майстор. Той да вземе кралския кристал. Той не може да го държи. Той е дух. Да, но си е взел чашка, в която да го сложи. Лоша работа. Чакай, ти откъде знаеш? Предположихме го. Така, аз няма да идвам от вас. Но защо? Тук вече трябва да се справите сами. И аз също няма да идвам от вас. Но ще ви дам един подарък. Нима? Технология ли? Обичам технологии. Да, технология е. Това не е точно копие, но нещо подобно на Рекс. Дали ние ще се съберем всичките? Измерих го. И... Не, няма. Един трябва да стои на покрива. Това ще бъда аз. Така. Той ще ви отведе до гроба на първия спинчето майстор. Така ли? Да. Окей, мисля, че ще се справим. Успех, Нинджи. Нинджа на бой! Чакай, кой ще кара? Аз. Окей, ние. Това ли са всички? Да. Окей. Чакай малко. Шофиране ли? Не казах ли, че то само ще ги отведе? Каза го и още как. Но учениците ми не слушат. Окей. Нинджа на бой! Така, да слизаме. Здравей, Моро. Пак се виждаме. Нинджде. Мислех си, че никога няма да дойдете. Остави кралския кристал. Накарайте ме, де. Хайде. Не мисля, че ние можем да го накараме. Да, той си има права. Все пак и той е бил човек. Ниндроида е прав. Добре, сега какво ще направиш с него? Ти не знаеш как да го използваш. Дали е така? Кралски кристал. Това е лошо.
самоунищожение. Какво? Това засегна Моро. Браво, копие на Рекс. Докъде бях? Да. Кралски кристал. Това е малко странно. Ние сме ги побеждавали вече. Ще ги победим и още веднъж. Що му казвате? Кралски кристал. Преди бяха ли толкова много? Аз се завърнах. Духа змия. С нея не сме се справили. Може да е по-силно, отколкото сме очаквали. Това е змия и дух. Ти шегуваш ли се? Двойно повече опасност? Да, прав си. Духове! Атака! Нинджи, на бой! Ния, използвай водата си. Дадено. Кол. Да. Ами, не знам, използвай земя, за да ги спънеш. Може би... Окей. Хао, но чакай малко, те са прави. Господарят, наистина те са прави. До сега те са ни побеждавали. Тогава да получим малко помощ от... Скелетът. Скелетът ли? Така даже става по-лесно. Извинете, но... Атака, каза. Окей, Джей, ти трябва да победиш змията и онзи дух. Кай, открил ли си все още ли не си открил силата си? Не, Лойд, не съм открил истинския си потенциал. Сега е моментът. Ще се пробвам. Знаете ли, без план, всички, както си знаете, нинджи на бой! Убиваме. Или не? Ще го направя. Горе, долу, ритник и завърт. Супер, направих спенджицо. Направих спенджицо. Браво, Ния. Хайя. Приятели, аз станах скелета. Чудесно. Няма ли да ми помогнеш малко? Първо да се порадвам малко. О, не! Светкавица! Значи, какво да направя? Няма да се предавам. Своя истински потенциал. Зейн, пази се! Лед! Кол, сега трябва да го щупиш.
За мен ще удоволствие. Ха, ха. Това беше лесно. И за мен. Окей, но Моро, но какво ще правим с Моро? Аз ще се заема с Моро. Много изпълвам се с радост, щом си помисля, че пак ще мога да имам удоволствието да те победя. Дали? А бяхме приятели. Зелена сила. Не. Зелена сила. Вода. Лед. Светкавица. Земя. Огън. Това беше краят. Вече няма как да се съживи. Като че ли вече се радвам, че не му показахме всичките си способности. И Кай, също, браво, че се отключи истинския потенциал, братко. О, благодаря. И на теб също, че направи спинжица. А за нас... Вие помогнахте в побеждаването на духовете и Моро. Вижте, маската му. Възможно ли от нея да се роди? Пак? Не, според мен не е възможно. Който иска да я вземе, да го направи. Моят цвят е, затова няма да откажа. Да видим как ми става. Става ми. Как изглеждам? Чудесен си. И преди сме те виждали така, но не когато си бил дух. Благодаря много. За нищо. Сега трябва да приберем кралския кристал на сигурно място, където следващите злодеи, ако ще има следващи злодеи, няма да го намерят.